Световната здравна организация вече проучва дали наистина са ефективни бързите тестове за COVID-19 на Съединените американски щати и одобри клинично изпитание на европейска ваксина. Експертите обаче са скептични за намиране на решение на проблема преди средата на следващата година. Не потвърждават и данните за лекарство срещу краста, което бори COVID-19. Проверяваме много информация, но официално към момента Световната здравна организация не може да потвърди за намирането на ефективно лекарство срещу COVID-19. Има напредък при тестовете, но за момента PCR остава най-надежният. Имаме одобрени за клинично изпитване още няколко медицински препарата, клинично тестваме и ваксина, но пътят до масовото лекарство е далеч, най-рано след година. Какво да правим до тогава ли? Да се спазва хигиена, да се проверяват хората с симптоми, да се изолират болните, да спазваме дистанция. Друго решение все още няма. Надеждите за намирането на лекарство срещу заразата нарастват, но времето до масова ваксина е все още далеч, потвърждават и фармацевтите. Изключително трудно е да се предвиди с точност от месец кой ще е първи и ще се справи. Но усилията са както в Съединените американски щати, така и в Европа. Има компания, която получи заем от Европейската банка за развитие именно за разработването на ваксини. Там са изключително надеждаващи резултатите и се очаква тестовете да започнат още това лято. Ние не сме в нормална ситуация в момента. От индустрията се изисква максимално бързо да се справи с това предизвикателство. До момента, за съжаление, не наблюдават български екипи. Това почти никой не се е случвало. Който да се е справил с целият този процес, който е всъщност милиардна инвестиция. Технологично, за да има масова ваксина, процесът отнема десетилетие. Настоящата пандемия обаче обединила целият научен потенциал на света. Категорични са експертите. Затова и техните най-оптимистични прогнози сочат, че успех с изпитанията на антивирусен препарат и ваксина срещу COVID-19 може да има още преди края на 2020 година.